Специалният пратеник на САЩ за Балканите изрази загриженост за намерението на Сърбия да закупи руска военна техника, съобщи Би-92. Наскоро Сърбия и Русия проведоха общи учения в региона. По този повод руските военни разположиха военни комплекси в страната. Съществува известна загриженост относно разполагането на руски комплекси в Сърбия. Има възможност и сръбските представители да потърсят руски комплекси. Това крие риск от конкретни санкции. Надяваме се, че нашите партньори са наясно с това, заяви Матю Палмър. Вече се появиха информации, че сръбското правителство може да закупи руски ракетни комплекси.